когато се помогнем на терена, знаеш как се видиш. Независимо, че сме вече в една такава възраст, а няма да ни попречи, да покажем на хората какво сме научили в годините като футболисти. Да, готов съм, щастлив съм, че ще бъда отново на терена с тези футболисти и ще дадем всичко от нас, да покажем, че празника не е само за нас, не е само за мен, а и за всички хора, които са направили. Моля? Треньори на двата отбора има ли това? Естествено, че на отбора на Христо Църков има няколко треньора. Първият треньор, естествено, ще е първият треньор в Марица Поле Фогян Атанасов. Ще бъде Борислав Ангелов, Димитър Пенев и Христо Мърнев. От другата страна, два брази, където завърших моята кариера в Чикаго Файер, един изключително човек, който много уважавам. Затова лично съм го поканил и лично тази вечер пристига. И другият треньор, който по най-вероятно ще бъде Дон Хосе Мари Бакеро, защото той се го заслужава, както беше капитан на отбора, така беше и треньор вътре в отбора на Дринкин. Така че на него предоставям тази възможност да се наслаждава. Заповядайте. Може ли да очакваме Христо Стичков да играе с Батек? Не. Христо Стичков ще играе с този отбор, където съм играл. Това са моите колеги, които са толкова известни футболисти, така че двата отбора са равномерно. Естествено, че има много снимки, много неща ще има изненади, но аз трябва да играя там, където съм. Вие си знаем много футболисти. Господин Стоичков, печелили сте много награди, много трофеи в кариерата си. Но може ли да кажем, че именно едно такова събитие, когато ще бъдете с вашите приятели на терена пред 40 000 зрители, това е, може би, най-голямото признание? Вие в годините знаете, че никога не съм обичал да казвам тази думичка аз. Трофеите са мои, на моите колеги. Аз съм само част от този трофей. Без моите колеги аз никога нямаше да постигна това, което съм постигал. И за това утре този празник е също за тях. Защото тези трофеи са тях. Това ще бъде още по-щастлив, когато помина отново да излезат и да играят.